Екипираме се, връзваме се и Ерик. Вие ли? Или Не, те? те. Те. Това са маршрутите за Хобит. Десния по-лесния, левия по-трудния. Всеки клин носи по 2 точки, всеки маршрут носи по 2 точки. Сбора за сборовия е средно аритметично. Това, което сте искате на двете, разделено на 2. И двете трябва да качим. Половинки признавате? Докъде стигнете? Едната е единия, другия другата. Като се... Няма да се сменяте, имате по едно, тръгвате, имате времеви лимит 10 минути. Не знам. Десния е бил по-лесен. Десния по-лесния. Съдиите имат ли право да дават? А ние можем ли да подсказваме? Сирджиите. Това не сме го обсъдили с организаторите. Но трябваше. Не, единственото нещо е, че не можем да помагаме, нали? Ако се пуснете, имате право на един опит. Пуснете ли се, ви свалям. Сами се осигуряваме. Не ви осигурявам. Айде, деца, айде. Едновременно тръгвате, едновременно спустете. Побутването по дупето не се брои. Не се брои, да. Какви искате? Емки, елки, ески, емки. За малки дупи. Това седелка ми даха на мен отдее, че ми беше хубаво. Може би съобразно това ти е сухо дупето на тебе. Аз пак ще сложа това, качулката. Слагай, Тук духа. Кой бих казал? Сега само го държи. И до другото надолу, като тръгвам да слезем, ще покажа вляво едно място, където така с коленците много хубаво се стига до тук. Такъв проблем. Значи аз не знаех, че от тук мога да се качиш, пък оттам, дето се качихме ние да слезеш. Ама напълно всичко, това е последната ви точка ли? Браво бе! Че добро темпо сте, прекрасно. Я си хапнете. Не бързайте толкова много. Не, наистина много впечатляващо. Има мъже, които още не са минали по всички места. Да бе, Бирко още не е минал. Не само. Всичко има по-дълго от тях. Не, наистина. Имат и да плуват. Сега направо да си представям да съм влезнала да плувам и да излезнем от този. Аз си представях, докато не го видях. Как Свилен Горкия излезе направо, като шушулка, да. Само Свилен видях и видях, че ушите с неопрен сиромаха, но не зная. Други хора, докато бяхме там, други освен Свилен не бяха. Но знам, че щеше да има хора, които да плуват. Те с неопрените се качиха на каяците и след това щяха да плуват. Двама мъжа ги... Аз понеже не ви познавам хората, от жена ми са. Айде, Ролбита, айде. Толкова стормостра да снима, както е била в петък на работа, не е виждала. Не за времето и че ще държа там 10 минути. Имате 10 минути. 10 минути лимит имате. Вие ще ни предупредите ли на 10 минути седмата? стой. На седмата, да. Добре, щом искате на седмата ще ви кажа. Аз като стават една-две и общо взето казвам, защото обикновено тогава се появява някой друг. Дед да зачака. Да.